На 11 октомври ще станем свидетели на едно значимо астрономично и астрологично събитие – опозицията между Венера и Сатурн. Това явление носи със себе си важни уроци и възможности за личностно израстване. Макар че може да се създаде напрежение в нашите емоции, отношения и финансови дела, то също така ни предоставя шанс да намерим баланс и да изградим по-дълбоки връзки със себе си и с другите. Какво е опозиция? В астрологията опозицията е аспект, който се образува, когато две планети са на 180 градуса една от друга в зодиакалния кръг. Това е момент на противопоставяне, но и на възможност за хармония. Венера, планетата на любовта и красотата, и Сатурн, планетата на отговорността и ограниченията, влизат в динамичен диалог, който може да ни помогне да израснем, ако сме готови да се вслушаме в техните послания. Венера символизира всичко красиво и ценно в живота – любовта, романтиката, удоволствията и материалните блага. Когато тя е в опозиция с Сатурн, може да се почувстваме изправени пред предизвикателства в личните си отношения. Но тези моменти на напрежение са и възможност за растеж. Те ни подтикват да бъдем открити, честни и готови да работим върху връзките си. В този период може да изпитаме нужда от стабилност и сигурност в любовта, но също така да усетим тежестта на отговорностите, които идват с истинските дълбоки връзки. Това е момент, в който можем да преоценим компромисите, които правим, и да се запитаме какво наистина има значение за мен. Сатурн е планетата, която ни учи на дисциплина, устойчивост и значение на времето. Той ни напомня, че истинската стойност на една връзка се измерва не само в моментите на радост, но и в способността ни да преодоляваме трудностите заедно. Когато Сатурн е в опозиция на Венера, може да се наложи да се разделим с повърхностни или несигурни връзки, за да се фокусираме върху тези, които са истински ценни. Това е време за осъзнаване, какво сме готови да дадем и какво очакваме в замяна. Тази опозиция ни подтиква да изградим устойчиви основи в любовта и живота. Какво можем да направим по време на тази опозиция? Имайте предвид аспекта, който е свързан с материалните ресурси и финанси. Това може да е време за оценка на финансите и за изграждане на планове на бъдещето. Опозицията между Венера и Сатурн е покана да се вгледаме в себе си и в отношенията си. Вместо да се страхуваме от напрежението, можем да го приемем като възможност за трансформация. Бъдете честни със себе си. Какво наистина искате? Какво сте готови да направите, за да го постигнете? Определете какви граници са важни за вас в отношенията и не се колебайте да ги наложите. Това е момент за изграждане на устойчивост, както в любовта, така и в личния живот. Ако сте готови да се изправите пред предизвикателствата, ще откриете, че те са ключът към по-дълбоко разбиране и истинско щастие. Опозицията на Венера и Сатурн е изпитание и покана да действаме с любов и достоинство, да се научим да отстояваме себе си и да изразим чувствата си с мъдрост. Тази енергия може да е трудна, но именно през трудностите се кове устойчивост и вътрешна сила. Повтаряйте си мантрата: обич и структура съжителстват в мен. Представяйте си как сте обкръжени от любов, но също носите сила и стабилност.